Добро утро, вие сте с Healthy Morning. Гледате единствената здравна телевизия в българския ефир Код Health TV. Добро утро и от мен. С голямо удоволствие ви представям нашият гост Ники Кънчев, емблематично телевизионно лице, журналист и радиоводещ. С него ще говорим за благородните инициативи, в които участва, и промяната по време на пандемия у нас и по света. Здравей, Ники, добре дошъл. Здравей, Иво, здравей, Неда. Много ми е приятно да съм тук при вас. В нашата студия. Много благодарим за което. Ами да, благодаря за поканата. Как си? Първият въпрос. Добре съм, сигурно ви изглеждам здрав и свеж. Да, което е така. За да съм тук в Healthy Morning. Добре съм, доколкото е възможно в тези условия на пандемия, когато всички ние прекрояваме нашата работа, нашето мислене, нашите виждания. За съжаление, моя бизнес, шоу-бизнеса, в който така се изявявам, водения, телевизионни участия, радиоучастия, търпи сериозни така удари и шамари. Развлекателната индустрия почти поставена на колене. Няма концерти, няма събития, няма партита. Фирмите се отдръпнаха така е под предлог и трябва да спазват карантината и всичко останало, което мерките. Така че 50 на 50 е ситуацията според популярния жокер. Но дори в това пандемично време ти намираш начин да правиш добро и да участваш в благородни инициативи. Последната, която осъществяваш, е за децата на героите в бяло. Да ни разкажи за нея. Как да ти го кажа, не го мисля сега тук ще го направя това или другото. Те неща се случват нормално, естествено и сякаш са част от мен. Информацията стига до мен под различни канали. Аз съм журналист все пак, като вас, водещ. И от тук така струва ми се много несправедливо да загубиш живота си, докато си на работното си място. Сега тук да падне бомба и ние тримата да изгърмим, водейки това прекрасно предаване. Нали? Да не се случва. Да, не се случва. Като че ли сега точно има най-голяма нужда? Това се случи с лекарите, които починаха от COVID. Те лекуваха други българи, други пациенти и някъде са се заразили. Има такива починали медици в България, има и сестри, и всички тези хора са оставили непълнолетни деца, част от тях. До сега са намерени чрез Българския лекарски съюз, който е партньор в тази инициатива, са намерени 11 такива деца. Всичко тръгна от едно писмо от шефа на болницата в Разлог до шефа на Българския лекарски съюз, доктор Иван Маджаров, в който той моли двете деца на този лекар на 10 и на 15 години. Теди и Вили, мисля, че се казват момиченца, да им бъде помогнато. Българския лекарски съюз е помогнал, разбира се, но аз реших, че с моите възможности, приятели, хора, кръг, такива хора като вас или който иска с по 5 лева, с по 10 лева. Ето сега в момента се вижда начина, по който може да се помогне. Каза се за децата на героите в бяло. Да помогнем да съберем. Сега са събрани към 15 000 лева. Тоест всяко едно от тези деца, дай Боже, ще получи по 1200-300 лева. Една еднократна помощ. Ако събират повече, всички пари отиват директно на сметката на Българския лекарски съюз. Ще имаме среща с тях и ще ги разпределим. Така че такива са измеренията на доброто в лошото. Адски е несправедливо да загуби живота си по този начин. Адски е тъпо това нещо да се случи. А вие видяхте, че пандемията е истинска, че ковида върлува около нас. Прощаването с хора като Димо от Пив. Така, много, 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 много примери. Максим Минчев, който колега шеф на БТА, дългогодишен, който укрепи БТА и е така върнат достоинството на тази институция, което беше позагубено. Създателя на джаз-феста в Банско, доктор Емил Илиев, и той си отиде. Много хора, и моя глас е на път да си отиде, но няма да се предаваме. За съжаление, много хора, много медици загубиха живота си до момента в пандемията. Смяташ ли обаче, че точно това беше повратният момент, който ни върна
на моменти по забравеното уважение към медицинските лица. О, да, 100%. Вие сте здравна телевизия и вашата първа мисия, не знам създателите ви и продуцентите ви дали мислят така, но вие трябва да работите за връщането на излъскването на имиджа на лекарите, грубо казано, нали, пиарско казано. А иначе трябва да им се отдаде заслуженото, достоинството им да се върне. А то, виж, времето го върна, не ние. Да. Ние ги биехме, ние ги викахме на бърза помощ и ги бием, защото се закъснели с 15-20 минути или половин час. Или пък в момента, в който ни бият инжекцията и вече ни е окей, на това, те вече не ни трябват. Нали? Мога и без теб. Ама чакай, когато трябва да те излекуват, нали? Човека е много странно същество. Както му изнася. Веднъж сме такива, друг път не сме такива. Затова трябва да бъдем принципни. Тези хора се грижат за нас под някаква форма. Другите такива са учителите. Третите са полицаите. Това са три прослойки, три професии, които ние трябва да върнем, да вдигнем много нависоко. Много нависоко. Едните се грижат за реда, за това да ни е окей и да излязат от храстите и да не ни глобяват за 5 или 10 лева повече тъпа скорост, а да внимават за кражби, за убийства, за обири, за банди и прочие. Другите се занимават с децата ни. Те трябва да са много добре платени, да отиват с много хубав кеф на работа учителите, да се отдават на тия деца, да ги обичат като техни, а не да го карат през пръсти. Ден да мине, друг да дойде. Чао, чао, чао. Или не да работят с едно-две деца, които са най-умни. Трябва да се работи с всички деца. Сега чета. Нали, скоро ще излезе автобиографията на Илон Мъск. Чета я просто. Аз съм гласът на Ашли Ванс, журналиста, който е написал. Той ще има аудиокнига. И там пише, че Мъск не се е интересувал от предметите, които не са му били интересни. Но там е имал двойки. И той е казал, а колко ми трябва? Нали? Средна и тройка не е добре. Му казал, нали, учителя и баща му били на среща. И той е казал, добре, окей, взел си бележка и проформа, нали, изкарвал петици и шестици, но го интересували другите предмети, които го интересували. Физика, математика, химия. Тоест, във всяко дете ние трябва да открием някой. И това са първите сензори, които виждат, това са учителите. Децата ли в тази връзка според тебе са също една от най-ощетените групи? Децата са определено ощетени от COVID ситуацията. Това са пропуснати години за тях, за мен. Какво мисли за онлайн обучението? Ами онлайн обучението е, да не казвам мижи да те лажем, но не е същото. Трябва детето да е много отговорно. Трябва родителът и той така да стои отгоре над него. Аз правя и двете. Опитвам се и двете неща да я оставам и свободна. Дъщеря ми да може да си така сама да си да знае, че това е важно. Но чувам. Тя иска да каже нещо в този момент. Не е включена или не може да натисне точно в този момент, да цъкне вефа и компютъра не става. Но там си трябва жив контакт. Учителят трябва да бъде строг. Вие кои учители помните? Аз помня най-строгите и най-добрите. Е, така е. И особено когато децата са по-малки, със сигурност запомнят повече началния учител, повече този, който им е помагал, не само да запамети нещо, да научи нещо, който е бил до него, да му държи ръката. Сега, особено на по-малките деца от първи до четвърти клас, няма ли да им се отрази по-тежко, отколкото все пак на по-големите, които са в гимназията, които сигурно, са... Сигурно. Представи си дете, което сега е миналата година е започнал в първи клас и в следващия момент вече не е в клас. Да. След това пак се връща в клас. Да, откъм дисциплина и откъм възпитание, защото там има и възпитание. Там не е просто учене от първи до четвърти клас. Там е изграждане на навици, помощ на семейството, от хигиенни до дисциплини, нали, да е точен, да мълчи, да спазва дисциплина. Това са много важни неща. Да се научи на уважение към учителя, към другите деца, към това да. Значи училището има една друга роля, която виждам сега в дъщеря ми. Тя, училището социализира. Тя помага ти да си откриеш изведнъж приятелчета, хора, твоята кръвна група деца, да отидеш на един рожден ден, да не отидеш на друг. Примерно, нали? Да отидеш с голям кеф. Ама те пък да те уважат, да дойдат на твоя рожден ден. Ама що пък никой не дойде на моя рожден ден, ако се запита едно дете? Нали? Вау! Как съм се държал? И тогава бащата и майката могат да кажат ми, какво става? Как се държи с останалите? Какво?
Защо никой не дойде? Може ли да има нещо положително от пандемията? Например, като говорим за онлайн обучението, децата да излязат малко от виртуалното и да се върнат в реалното. Като много, свърши пандемията, много, да не им се иска. Да не им се иска виждам, да стоят толкова в интернет. Много малко неща. Виждаме единствено развитие на технологиите в това отношение. Един много, много силен шут за тях. И те вече го почти го правят. Нали? Конференции се случват, събития се водят от онлайн. Но живия контакт и футбола, дори онлайн футбола, който наблюдаваме без публика, аз го наричам онлайн, това прилича на тренировка. Чуват се как се крещат те помежду си или как крещи треньора. Сега леко притеснена ли си? Защото аз съм тук. Нали, леко? Признай си. Съвсем леко, да. Съвсем леко. Ето. Друго е ако... Отдавна чакам тази среща. Така. По различни причини. Така и футболистите на Борнемут чакат Манчестър Юнайтед. Отдавна, защото тая среща с тях ще бъде вау, защото могат да ги забележат на голямата игра. Така и там това напрежение се предава. И когато има и публика, и когато те освиркват, нали, тук сме в добра, топла, приятелска среда, ами когато е малко враждебна, когато трябва да играе характера, а не краката ти, вау, виж как се променя всичко. Така е, всичко се променя. Ами... Според теб, новите правила... Затова и във Фейсбук, всеки, в социалните мрежи, всеки може да бъде всеки. Разбираш, да. Може да си... Те затова им стават и тези измами, нали, в които някой праща на някой 100 хиляди, защото он е му казал, че е болен или че има нужда, или те вече любов има. И... В смисъл, не съм против това. Обратното, искам да общувам с хора. Аз също имам социални мрежи. Интересно ми е да следя какво прави Иво, да те следя теб, да си говорим, когато мога. Но когато това става някакси главно, основно, когато човек забравя да се разхожда или да излиза, да диша, така. Всъщност не съм противник на нищо. Нека човек... Може пък да ни омръзне малко да стоим в интернет. Сега като сме в изолация и сме си постоянно вкъщи... Значи интернетът предлага нещо друго, един леко мързелив начин. Четенето изисква усилия. Трудно ми е вече малко да чета. Не, че ми е трудно, ми това означава пак да се концентрирам цял ден, имам работа и ако почна да чета, адски са дребни вече шрифтовете. Не знам защо, еди, какво си, леко трябва книгата да е много увлекателна, за да мога да, така, да и се отдам. А тук визията, бързото, те затова такива кратки форми в TikTok, в други малки клипчета, до 15 секунди, до 20 секунди, те вече виж как става някакси, всичко се променя. Според теб, Ники, новите правила, които се въведоха или времето за справяне с заразата, което не е известно, притесняват повече хората? Всичко. Всичко. Мен ме притеснява това, че има индустрии, има хората, които имат ресторанти, какво да правят? Окей, отворили се едно прозорче и продават нещо, нали, за вкъщи. Ама да има други, има затворени, има цели индустрии, които не работят, човек. Разбираш ли? Фитнесите. Там работят 10 инструктора. Те, да, сигурно правят онлайн уроци. Сигурно, нали? Сигурно. Ама, не знам. В тази връзка ти все пак си телевизионна и радио емблема. Как се отрази на медиите? И как виждаш бъдещето пък на медиите в тази ситуация? Ами за медиите това е добър пас. Хората си стоят по къщите и искат нещо интересно. За медиите, може би, трябва да си пренастроят антените на тема повече образование. Нали, колегите от БНТ опитаха да направят някакви образователни, повече така... Забавлението е ясно. Телевизията трябва да забавлява. Телевизията трябва за мене основно да... Но защо да няма и дискусионни предавания повече и прочие? Зависи. Повече здравеопазване, повече образование, Code Health TV. Разбира се. Трябва лекарите да не говорим, че и лекарите са едни от най-умните хора в България. Повярвай ми, цинични, но живота ги е научил на този цинизъм, но имат адски интелигентни, едни от най-добрите писатели в света. Писатели са лекари. Вакцинацията ли ще ни спаси? Едва ли, защото ето половин България и прочие, чух учителите вчера, едва 20% от тях искат да се вакцинират. Те не са навити, те не знаят. Все едно, че ги караме като стадо да се вакцинират, нарочно някакси искаме да ги върнем на работа, нали? За много учители, между другото, онлайн варианта е доста добър. Стоят си вкъщи, така.
Много от учителите ги е страх. Най-мал. Ами факт, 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 факт. Страх ги е, правилно. Защото и голям процент, които все пак са на възраст. Така е, така е, така е. Ти ще се вакцинираш? Много е, много е особено. Аз ще се вакцинирам, да, аз съм за. Аз съм за, нямам... Аз коя вакцина? Ей, не съм ги проучил внимателно, но ще видя. Тук вече идва въпроса дали ще имаме избор или по-скоро която вакцина ни се предостави тази. Еми, вие, значи, вие като здравна телевизия трябва да го разнищите този въпрос. Как, не знам, по местоживеене, по възраст, по красота, по ум. На мен някаква да оглупея малко. Освен тази инициатива, за която споменахме за децата на починалите лекари... Други... Само лекари, медицински сестри, санитари. Другите твои благородни каузи, с които хранихте хората и носихте обяди на Орлов мост, да, миналата година... С които носите обяди в COVID-отделението. Да, една от най-силните ни продължава да тече вече 60-ти ден, 2 месеца. Стартирахме на 14-ти, точно на 14-ти декември. Значи ни стават 30 дни, извинявам се. Това е, благодаря ви, че ви има, или Hot Lunches for Bulgarian Doctors. Защото и много чужденци се включват. Имаме две странички във Facebook, хората могат да ни намерят. Благодаря ви, че ви има. Е инициативата, която тече в момента. Ние носим топли обяди, предоставени от ресторанти или закупени от нас с пари, които ние сме дарили или с пари, които ние сме намерили. Не искам да казвам спонсори тук, но имаме дарение от 15 000 лева, което ние превърнахме в топли обяди. Страхотно. Това е социално отговорно решение на голяма фирма. Ето, тези хора се включват по такъв начин. Имаме малки ресторанти, които се включват с по 30 обяда на ден. Хич не е малко. 30 обяда, който има една супичка, едно готвено и един десерт и един плод, да кажем, това са ти едно 20 лева. 30 обяда по 20 лева, това са 600 лева. Сега, това е тази част. А и нашата роля да отидем, да вземем на доброволците, да вземем тези обяди, да ги занесем в отделенията, COVID-отделенията, там да ни чакат и прочие. Това е едната инициатива. Другата също продължава. Тя е, защото сме хора, там просто решихме да събираме храна и всеки, който има нужда, независимо дали е в много зле ситуация, дали е кошар, дали е човек, който иска, идва в 7 часа на Орлов мост и получаваше по един от пакетите. Случвало се да ни свършват пакетите. 200-300 пакета ни свършваха. И отиваме да купуваме. Защото те чакат. До кога ще смяташ да продължи? Това сега не го правим. Студено е, и карантината не позволява. Това не е окей да се събираме под такава форма. Ами зависи до кога ще продължи и как. Зависи от, така, от всичко, от което ни се случва в момента. Увличат ли се хората повече по това да бъдат по-добри, да правят благотворителност, когато се разгласяват информация за тези кампании? Включват ли се все повече? Не, да виж, това е много особена тема. Особено от няколко гледни точки. Първо, изконното християнско правило е лявата ръка да не знае какво прави дясната, т.е. много да не се хвалим. Нали, вау, занесъл съм 20 обяди. Ей, какво като си ги занесъл, бе? Аз съм дарил 10 000. Някой може да ме нацака, нали, ако почнем да играем карти. Аз го правя от една причина. Да идват повече хора. Да стават повече хора. Чрез един пост наистина идват хора. Аз показвам на хора, които имат сетивата, че ако решат, това е отворено. Това е едната страна, в която, нали, има и за, и против. Повечето са за. Другото е това, което направиха Хеп Карма, т.е. той е шамар, който забиха на благотворителността, раздавайки си заплати, там колко не съм следил внимателно случая, но това са уникални заплати. За мен, аз като доста известен телевизионен водещ, нали, 70 000 лева са не научна фантастика, ами така, холивудски филм. Със сигурност те са помогнали на много хора. Със сигурност голяма част от парите са отишли при деца, които имат нужда, и техните родители, които са пътували с тях. Но това пък също срива доверието. Това също така... Затова се наемам да съм адвокат на благотворителността. Не, който иска,
и може да ме подкрепи, да ме подкрепи. Не само мен. Аз съм просто някакси като лицето на част от тия неща. Нали, има си други хора, които са ги инициирали, създали и прочие. Моя инициативата е да помогнем на, на лекарите, които оставиха децата си с тази благородна кауза. Пресъхнаха ми устата, а плюс това ви свършва времето. Точно така. Да. Накратко, оптимист ли си за развитието на ситуацията и как виждаш бъдещето? За вашата телевизия съм оптимист, щом сте се заели с... В точния момент на точното място. Да, за тебе също съм оптимист, защото те познавам от години и си ми приятел. За нея да не съм много голям оптимист, но тя стъпка по стъпка ще навлезе в професията. Не, всичко е наред. Вие сте млади и мислещи хора. Продължават тези и версии за конспирация, че ще свърши с махането на Тръмп, че няма да свърши с махането на Тръмп. Видяхте каква атака беше направена срещу сърцето на демокрацията в света. Те хора, които раздават справедливост реално по целия свят, изведнъж се оказа, че тяхното общество, че ние живеем по-добре. Ние не сме имали чак такива някакви, нали, безумия. Нали. При нас има протести, трябва да има. Трябва да има. Хората трябва да си казват мнението. Но разбираш ли, просто става много сложно. Много сложно. Почти никой не може да убеди друг човек в един спор. Почти никой. Ако почнем с аргументи, единственото нещо, което убеждава, е времето. Трябва да мине време и да видим дали това е било окей или не е било окей. Когато няма жертви в един преход, за мен е окей, той е преход. От едно към друго. Преди нашата страна беше доста зле. Доста зле. Не да. Ти да станеш телевизионна водеща във времената, когато аз се опитвах да стана. Много трудно. Много трудно. Много. Сега има и плюсове, но има и... Имаше само една телевизия. Иво помни. Имаше само една телевизия. Много трудно. Много връзкарско. Много сложно. Разбираш, никога нямаше да вода стани богата, ако не бяха промените. Ако не се промени нашето. Сега се налага повече на качества, дали искаш да кажеш, отколкото на това да имаш. Сега, ако си добра, може да бъдеш забелязана. Някой гледа от BTV или от Нова, а това момиче, я да го вземем в по-голяма телевизия. Но твоите продуценти казват, не, тя остава тук. Най-важното в тази ситуация е да сме здрави. Желаем ти успех в благородните начинания в това пандемично и неясно време и се надяваме пак да си тук, Ники, с нас, с по-позитивни новини и разговори. Успех! Много благодарим. Времето ни свърши неусетно, но до нови срещи. Благодарим ти. Healthy Morning продължава след малко. Останете с нас.